Така, в студиото сме вече. Видяхте част от Байколио Марсианеца. Всъщност това е първият епизод. Тук вече в студиото са и авторът на филма, режисьорът Димитър Парашкевов, както и един от главните актьори, Александър Велков. Казвам ви здравейте и добре дошли в студиото на Ръба. Здравейте. Нека да започнем първо с това. Зрителите станаха свидетели на първата серия, но нека да разкажем кой е Байколио, защо точно Байколио Марсианеца. Как се роди тази идея, господин Парашкевов? Първо да кажа, до сега няма български научно-фантастични сериали. И аз, макар и в интернет, веб сериал, реших да създам първия такъв без бюджет. И какво по-българско от някой Байчо, да направим Марсианеца Байчо. Става въпрос за марсиански учен, който идва да изследва Перник, но колегата му го изоставя в Люлин и той трябва вече там да се спасява. И попада в едно нестандартно семейство при един програмист, незрящия му брат, малката му дъщеричка и едно куче водач, лабрадор. И така се развиват разни смешни ситуации. Нека всъщност кажем, че вие работите с артисти, които не са професионални актьори, а са всъщност незрящи хора. Абсолютно. Това са хора, които ползвам още като от студент в студентските си филми и дори в някои по-професионални проекти винаги ползвам някои от тях в малки роли. Но това е филм конкретно само с такива актьори. Нека да кажем всъщност, че вие сте завършил журналистика в Софийския университет Свети Климент Охридски, също и кинорежисура в Нов български университет. Как обаче се случи срещата ви с тези ваши приятели, които днес са и актьори във филма Байколио Марсианеца? Значи, покрай моя приятел Александър Велков, учили сме заедно в журналистиката в един курс и той ме запозна с един негов друг приятел, Павлин Митев, незрящ. И така стана, че си снимах дипломния филм за него, за неговия живот. Много интересна съдба има. Дори после в Нов български направих пак филм за него. 2 пъти съм се дипломирал с филм за него. И от тогава си контактуваме и ги ползвам и в игрални филми, не само документални, и съм много доволен. И нека веднага да се обърнем към актьора, господин Велков. Странно е. Общо взето незрящите хора срещат безумно много трудности в ежедневието си, като започнем от пътуването в градския транспорт, където в един момент се оказва, че кучето водач не е добре прието от пътниците, не винаги е разрешено да се вози в градския транспорт, да стигнем до момента, в който трябва да си купите един хранителен продукт и имате нужда от човек, който най-малкото да прочете съдържанието на продукта, който си купувате. Кажете ми, как се справяте с актьорската работа? Значи, за да си актьор, трябва да слушаш командите на режисьора. Трябва добре да се ориентираш в пространството, да преценяваш движенията си. Как се случват нещата? Ако трябва да говорим за проблемите на незрящите, сигурно така, едно цяло предаване и повече няма да ни стигне. Самия Митко доста добре се съобразява. Трябва да кажем, ние се познаваме от 10 години и той много бързо свикна с нашите специфики. Насочвани на къде да гледаме, какви движения да правим без да се нараним, защото понякога има и сцени с... Екшън сцени имаше, да. Абсолютно. И... общо взето, мечтата ми е като Ал Пачино да ме качи някой ден на Ферари, но не знам дали ще се случи. Дай Боже! Кръга на шегата. Но справяме се. Все пак той си дава ясна сметка за нашите възможности и ни изцежда общо взето до край, но без някаква опасност да се нараним. Колкото до снимането, сега ако трябва да се съсредоточаваме върху проблемите, то трябва наистина да се затворим вкъщи и нищо да не правим и да изпадаме в някакви депресивни състояния. Именно благодарение на Митко можем малко или много да забравим за другите си проблеми и да
се отдадем на това приключение. Репликите вървят сякаш много естествено между актьорите. Те следват ли някакъв строг сценарий за заучаване на реплики или разчитате на някаква импровизация, следвайки някаква обща сюжетна линия? Как се случват нещата? Истината е, че репликите в повечето случаи ги учат в деня на снимките, но се сработили толкова добре, че разговорът е естествен. Някой път импровизират даже. Но съм ги преводил общо взето репликите на героите според характерите на самите актьори. И затова се получава. Освен режисьор сте и сценарист. Да, в конкретния случай, да. Мисля, че се получава по-добре, като го пиша аз, защото съм по-добре запознат с обстановката. Да. Вас ви изважда това приключение, то се усеща. Вие просто начина, по който играете, има такъв един изключително положителен заряд. Аз имам чувството, че вие се забавлявате, докато го правите. Така ли е, господин Велков? Да, точно така е. И нали, знаете, че така при незрящите няма чак такава възможност за социални контакти. Това е някаква възможност да се съберем, да се забавляваме, да направим нещо смислено според нас. Има, разбира се, някои забележки относно сериала, че звучи твърде американски, нали? Но това е заслугата на Митко, че успява да накара както актьорите, така и зрителите да изпитат някакво удоволствие от гледането. И всъщност интересното е в част от коментарите, че много от хората не успяват да познаят, че всички актьори са или повечето са незрящи. Аз също. Аз като гледах, останах с впечатлението, че не е така, че не всички актьори са незрящи. Даже неговия герой е зрящ, носи очила, големи така. Сложили сме ги, защото изглежда смешно с тях, но се движи толкова естествено, че много хора... Абсолютно. Не оставаш с впечатлението, че... Кажете ми, какво е това послание? Вие вкарвате вътре в един филм главен актьор, който е марсианец. Защо избрахте чужд пришелец да комуникира по някакъв начин с земляни? Има ли тук някакъв метафоричен смисъл? Първо, хората ще му обърнат повече внимание на сериала, като става въпрос за марсианец, нещо извънземно. Но идеята е, че наистина отношението на повечето хора спрямо незрящите наистина ги смятат за марсианци. Аз искам да покажа, че са съвсем обикновени хора, не се различават с нищо от нас. И затова се надявам повече хора да го гледат. Аз също се надявам. Нека да кажем, че всъщност колко серии сте направили до този момент? До момента 6 и сме предвидили още една, за да завършим този сезон. Но как завършва филма? Заминава си главния герой за сега. Това мога да кажа. Ще оставим обаче загадката за зрителите да видят. Точно така. До кога продължават снимките? Всъщност как снимате? Как върви снимачния ден? Понеже сме доста заети, всичко става за един ден снимачния процес. После аз се занимавам около 3-4 дена с монтажа и пускаме на месец и половина-два по един епизод. Тоест миналата година започнахме през април и вече имаме 6 епизода. Чудесно. Това е само в интернет пространството, могат да го видят? Само в сайтовете за видеосподеляне. Даже ми се действаха от някои торент тракери, фенове на сериала и го разпространиха и там. И не само в България, се радвам. Да, господин Велков, веднага ще ви попитам. Тук Митко каза фенове. Имате ли си вече фенове, фенки? Да, почти всеки ден се налага така да добавяме нови в Фейсбука. Питат кога ще е следващата серия. Така как снимаме. И наистина ни поздравяват. Разбира се, така не всички коментари са положителни, но това мисля, че е нормално и някакси когато казваме, че не го правим за пари, че просто това е нещо, с което се опитваме да се отпуснем, да си оплътним свободното време. И когато казваме, че Митко
нали, отделя от неговото лично време, за да ни помага по този начин, така хората ни гледат малко по по-различен начин, по-положително. Действието се развива в Люлин. Защо избрахте точно това място? Първо, за да ми на тях удобно, трябваше да избера между Дружба и Люлин. Аз съм от Дружба, но в крайна сметка ми се стори по-извънземен квартал Люлин. И освен това, там наблизо има една горичка, която участва в първи епизод. Там се приземяват извънземните и общо взето допринася за атмосферата. Особено в комплекса на слепите е малко страшничко така. Казахте комплекса на слепите. Комплекса на слепите се намира в Люлин. Аз за този комплекс, признавам си, разбрах именно от вашият филм. Господин Велков, кажете ми, в вашият комплекс, вие живеете там, уредени ли са нещата чисто градоустройствено, за да е по-удобно в един комплекс на слепите тези хора да се чувстват нормално и комфортно? Да, наистина така аналогията между Марс и комплекса на слепите е доста добра. Той е остатък от времето преди 89, когато наистина е било удобно. Хората са работили в предприятието, което е почти с затихващи функции. Сега така Съюза на слепите прави каквото може, нали, да направи ремонт на пътищата, на блоковете, но наистина е много трудно. И в предварителния разговор си говорихме за магазина. Най-близкият магазин е на около 10 минути, пресича се един булевард и особено зимата това е изключително неудобно за хората с бастуни. Да не говорим, че там имаше проблеми с кучета водач в един момент, сега са отказали от да помогнат на незрящ човек да пазарува и това очевидно е някаква практика. Но няма как да накараш един частник да отвори магазин наблизо и хората се справят както могат. И по този начин помагате на тези хора, но какво могат да научат останалите незрящи от вашият филм? Те са и много хубав пример, че човек е способен на много неща, стига да го иска. Естествено и са и талантливи. Много хора искат да участват в сериала, но съм си избрал само тези, които имат талант. Но ето, те са пример за всички тези, които смятат, че нали, понеже са незрящи, не могат да се осъществят мечтите, могат, стига да се опитат. Да, господин Велков, вие с какво се занимавате извън актьорството? Както стана ясно, сме колеги с него в журналистиката. Работил съм в радио, писал съм статии за интернет сайт. Сега в момента записах магистратура творческо писане. Реших да дам възможност на тази си страна да се занимавам с литература. Но журналистиката не съм я загърбил. И затова така ми беше интересно да видя и тази част на продукция, на кинопродукцията от до, защото Митко наистина поради липсата на бюджет се занимава с всичко. От сценария през снимките, носенето на камери, монтажа и рекламата. И така като човек с някакви творчески интереси, наистина ми е страшно интересно да работя с него. Безспорно, сигурно това е страхотно и творческо предизвикателство, освен на изпълване така на душевно пространство, да контактуваш с различни хора, които по някакъв начин отварят душата ти за много по-различен прочит на нещата от живота. Абсолютно, но никой не се интересуваше просто в началото. Беше страшно голямо предизвикателство да го популяризирам, но мисля, че успях и се радвам за което.
доста повече хора вече са запознати с проблемите на незрящите. Изобщо, че ги имат тия хора. Така е, наистина. Ние когато ги видим по улицата, само тогава обръщаме поглед по някакъв начин и когато чуем писукането на светофарите, че е сигнал за пешеходно преминаване на хора с бял бастун. Вие наистина показвате тези хора от един съвсем различен ъгъл. Какво ви предстои от тук насетне? Конкретно с тях смятаме да направим поне още един сезон, а ще ги включвам и в бъдещите си проекти. Надявам се пълнометражни филми, късометражни за телевизията. И в видеоклиповете си. Аз вече съм заснел 2 клипа за Орхан Мурад. Разкажете за тях. Един беше по-личен за голямата му дъщеря, която учи в чужбина. Той искаше да й подари един клип. В смисъл, в него се разказва за младежите, които напускат България, не се връщат, търсейки по-хубаво бъдеще. Го заснехме без бюджет, но се хареса. Може да се гледа в интернет. Казва се "Трябва да блестиш". А другия е вече поп-фолк клип. Той стана много по-популярен в България, няма да коментирам, но е хубав, де. Да. И с него се сработихме наистина добре. Пак чрез общи познати се запознах, както знаете, е незрящ. И съм много доволен и ще снимаме още много клипове с него, живот и време. Много ми е любопитно да ви попитам нещо, дано да не нарушаваме така изненадата на филма. Какво ще разкаже марсианеца на своите съграждани, да го наречем, когато се върне от България, защото казахте, че марсианеца заминава? Да, заминава. Малко трудно това реализиране на сцените на Марс, но това, което мога да кажа, че ще доведе още марсианци. Ще им стане много интересно какво се случва в тази България, така че ще има още посетители. И марсианеца в образа на Бай Кольо за какво мечтаеше? Той се срещаше с едни герои и успя така да види земляните как живее. Да, първоначално мечтая да си отиде, но по-късно, на по-късен етап започва да се замисля. Може и да му хареса. Може да му хареса. Нека да кажем за нашите зрители, че Бай Кольо всъщност е една такава фатална фигура. Той е престъпник, и марсианеца се вселява в... Приема образа на Бай Кольо Камата, известен престъпник от Пазарджик. Шегувам се с господин Велков, защото той е от Пазарджик. И така, те даже в една от сериите се срещат двамата. Стига се до конфронтация, но марсианеца не ти трябва престъпника. И така. Много хубаво. Искам така за финал да ми кажете, днес е един много специален ден. По някакъв начин аз го свързвам с вашия филм. На този ден, преди 28 години, бе изведена в орбита научна станция Мир. Знаем всичко какво се случи с Мир. Какво ще се случи обаче с марсианците, които са тук при нас, т.е. ние зрящите? Надявам се все повече хора да се запознаят с ежедневието на незрящите и да ги приемат лека по лека в обществото. Аз съм доказал вече какво могат, но идеята е да свикнат с това, че те не са свикнали, че могат незрящите се занимават прямо с изкуство. Струва им се наистина нещо извънземно. Но ето, нека гледат сериала. Нека да гледат сериала. Казвате, господин Велков, вие? Нещата се случват наистина много бавно, поне в рамките на нашия живот. Когато през 89-та бях на 10-11 години, сега съм на 33-4 и така ми се струва, че поне в отношението и към незрящите нещата много дълго няма да се променят, но нещата стават стъпка по стъпка. Вашето предаване, интереса ви към вас е една стъпка, сериала е друга. Мисля, че има други 2 трупи за незрящи, които театрални обаче, които също пробиват. И самите незрящи лека по лека стават по-активни. И аз съм оптимист лично, че до 20-30 години, колкото и така голяма да е голяма тази цифра в момента, но
ще бъдат значително по-добре и така знаем наистина какво се случи в станция Мир. Тя е в орбита в момента, така, поне доколкото си спомням. Мисля, че така посланието на сериали като този на Митко ще става доста по-силно с времето. Силно се надявам аз така да се случи и понеже сме на финала на нашия разговор, нека да не останат пренебрегнати и останалите участници във вашия сериал. Кажете по няколко думи за тях. Павлин Митев, който играе брат на Сашо, аз ви разказах, снимал съм документален филм за него. Той е незрящ социолог и баща на малката Йоанка, която участва в сериала. Ерол Рамадан, любител актьор. Той е завършил икономика. Сиди Юруков, той вече може да кажем, че е професионален актьор, играе в театър за незрящи. Сашо? Да, последният и най-главният актьор трябва със сигурност аз да представя. Това е Любомир Велков. Така фамилията, съвпадението не е случайна. Това е баща ми, който така е по-известен в ампулато си на заместник-директор на училището за деца с нарушено зрение Луи Брайл в Надежда и който, така доколкото разбрах, е гостувал и беше наш гост, да, в нашето предаване, наистина така. И се чувствал също толкова уютно. И колкото и аз си, разбрах, че сте намерили общ език с него. Той е любимият ми актьор от актьорите, които ползвам в филмите си и го наричам българския господин Дениров, на което много се радва. И искам да му благодаря за участието му в сериала. Наистина го направи по-уникален. И аз ви благодаря за участието в предаването на Ръба. Желая ви абсолютен успех и втори сезон. Желая ви на вас наистина да се сбъдне прогнозата ви след 20 години, да стане живота ви малко по-цветен, малко по-хубав и малко по-усмихнат. Дано и по-рано да се случи. Благодаря ви.